Ние сме доброволците от Браво Пловдив. Ще работим за удобен Пловдив, средовен, екологичен и безплатен градски транспорт. Зелен Пловдив, с красиви паркове, улици с много дървета и с чист въздух. Река Марица, да е място, където пловдивчани да спортуват, почиват и се забавляват. Премахване на конструкцията върху пешеходния мост. Чист Пловдив, въвеждане на работеща система за разделно сметосъбиране за граждани и фирми. Забрана за продажба на общински терени за жилищно строителство. Гостоприемен Пловдив, главната с европейска визия и световни брандове. Съхранение и реставрация на паметниците на културата. Ако и вие искате да живеете в такъв град, гласувайте за нас с номер 36. По делата ще ни познаете. Явяваме се с регистрацията на Българска прогресивна линия. Купуването и продаването на гласове е престъпление.